И да, за той ще му май трети клип ето, аз вече не знам кога. Аз всичко си казах почти. Не бе, има бая. Трябва да си направят и дъщиците, тук, витата, митата, то мръкна вече, ама трябва да направя за турвата, защо турва, защо въто е в, защо дъто е дати, защо стръкналото дава, защо слънцето дава, е турбата зима, защо земята е турбата, пък слънцето е батката на батките. Дето само сра. Урануса трябва да хубаво да се изяснят тия неща. Аз рисувах картинки, ама трябва още да се наблегнат. Отделно те са тук католиците, като то с чапал, тук където е чапал. Чапал даже не е идрал, не е катедрал, ами е чапал, само като Чаплин. Е чапал. Там с тос. Ти му разправяш за Исус. Че аз мога му докажа, че Исус е Бог на всички. В смисъл, аз го питам, ти сега като доказваш, като се появи, как се появи, той вика, на облаци там ще дойде с известен брой хора, които, нали, с акомпантимент на китарата, дънджги, нали, как се трябва. Аз викам, добре, нямаш проблем, ще дойте. Нещо събития, звездите, не? Не, за те звездите не работят. Хубаво, не работят. Нямаш грижи, брат. И облачеле бяло. И викам, то си Исуся на кой Бог? На вас хубаво Бог, ам на кой друг е Бог? На китаеца, индиеца, там нещо. Он я гледа надолу, вика, бе. Баш на китаеца нещо са огазадачи. А на индиеца паса огазадачи. Викам, то Жорката, как са нещата с него? Он само седи и гледа зимата. Рисувах. Викам, що работиш само в неделя от 11 до 2, само в неделя. То е хале, дето е 2 пъти по-голямо от и хале. Ама 2 пъти, не повече. И си е направено как си трябва, смисъл корабчето, както си трябва, с предверия там тако, всичко точно. Питам, говорим си с колежката тук, келешката. Те са мънички още сега. Ще станат идеални. И да, и зато и едно, че работиш само в неделя от 11 до 2. Друго, че тия господарите ти са точно тия, дето хвърлят 2/3 от това, което са произвели в името на той да са господари, в името на той да им целуваш газа и да ти плащат заплатката, да ти плащат църквичката и ти да вярваш. На кого да вярваш, на какво. Ти не знаеш къде се намираш, ти не знаеш какво правиш, ти целият си у музиката. Ти нямаш никаква представа нито за древни шрифтове, нито за музики, за нищо. Ти не знаеш къде се нахождаш изобщо. И той човека малко за тема погледна, бе. Вика, добре говориш, ама нали, ако искаш пак да се видим, да си говорим. Ама ще трябва да си такъв, защото аз му викам, ще идвам тук, църквата трябва да отворя денонощно. Всеки ден. Защо? Ние нямаме толкова доброволци. Викам, хубаво, стана доброволец. Нали, те за без пари. Те са... Няма проблем, в смисъл той е израз, дето е busy fool, заетия глупак, нали? Аз съм заетия глупак. Аз ще работя, аз ще изкарвам парите, ти само и парсата, като Стоян. Ти ще ми работиш, ще ми изкарваш парите, аз ще дам някаква заплатка, за мен ще остане парсата, и му капят такива лиги, чак по брадата му капят, парсата е за мен, защото аз съм шеф, аз заслужавам, аз съм големия, разбери, ти си малкия. Нямаш проблем, брат, скачай си в лайна, яш лайна, рови лайна, прей каквото си искаш, бе. И да,
5 минути, долу-горето е. Чете шефчето сега, тук ще ми дават безвъзмезно храна, от тая, която изхвърлят, нали? Малко лайнца ще отделят, другите ще ги фърлят. И ще бачкам безвъзмезно да им църквата, защото аз ще ги гръмна. В смисъл, аз сериозно, с тия неща, дето имам до сега, аз до Шумер си ги буда ама как си искаш? На къде си искаш? С всичките тия шрифтове, дето ги повтаря. Корече. Я пак. Просто всичките тия шрифтове, дето до сега ги повтаряме, тук си направят табелките, да се виждат хубаво табелките. И пак, едно след друго, докато почнат, нали, да ги разбират нещата. И той пръдна, този път пръдна. Да, и те, и той. Ай.